Ангел втора година. Всички смея да твърда, че не го възприемаме като различен за това, че е ром. Той е доста ученолюбив, доста сериозно се взема с нещата. Може да бъде за пример, за подражание от ромската общност. Казвам се Ангел Кочев, студент съм в Пловдивския университет Паисий Хилендарски, специалност философия. Тази година записах паралелно и трети курс. Стипендиан съм по програма на Ромския образователен фонд. Важното за мен е да изучавам философия, защото философията ми дава вид удовлетворение. Също така стипендията до голяма степен допринася за развитието на младите студенти от ромски произход. Аз вярвам, че това е един трамплин, от който ние можем да се възползваме. Ако ние успеем да се възползваме от този трамплин, до голяма степен ние ще помогнем да осветим тъмните спомени, тъмните стереотипи, които са насочени към ромската общност. Ако ние стоим в изолация, ромите студенти, до голяма степен ние само утежняваме положението. Крайно време е да излезем от тъмнината. Тъмнината, която само ни приспива. За мен е удоволствие да уча в този университет. Колегите ми са страхотни, отношението им е прекрасно спрямо мене и за момент не съм се чувствал по някакъв начин игнориран от това, че съм различен. Средата наистина е една среда, в която човек може да се развива и да постига своите образователни цели. Може би е важно да отбележа, че младите студенти сме тялото на обществото. Ако ние самите не се приемаме, то означава едно тяло да не приема собствените си разделни части. Ако една ръка не функционира в едно тяло, то тя няма как да бъде полезна на самото тяло. Ето това сме ние различните студенти. Студентите от ромски произход. И ако ние не осъзнаем, че сме една ръка в конкретно тяло, то тогава каква е ползата от нас и каква е ползата от инвестицията? Познавам Ангел Кочев. Още от първите часове ми направи впечатление това момче. Не само заради будността, живата реакция, но заради присъщата за повечето от сегашните студенти отговорност, желание за учене, много голяма зрялост, с изключителна коректност при посещаване на лекция, на упражнения. Аз съм му преподавател от първи курс още и като негов професор, както и като ръководител на катедрата по философия, мога да кажа, че е един от най-добрите ни студенти. Може би двама-трима от този курс. Значи, подобен пример срива всякакви предразсъдъци относно хора от етноса, който той представлява. Изключително с добри впечатления от това момче и му желая всичко най-хубаво и в личния живот, и в професионалния. Пример за всички роми, може би всички роми трябва да вземат пример от него. Не мисля, че трябва да го пренебрегваме, напротив, според мен това е ключа към интеграцията в България към ромите. Ако всички роми са като него, не мисля, че някой ще ги пренебрегва, обижда и така нататък. Напротив.